Много късмет да ти носи. Ще ти помогна. Оп. Нищо. И в такъв случай почваме да вързваме. Да. Това е най-добрият начин. Сега започнахме миналия път с упражнения за задните части. Да, за дупето, да си го кажем направо. Искам първо да припомним накратко какво показахме, след което ще продължим с следващата част от тялото, бедра. Чудесно. Добре. Значи, музика трябва ли ни? Ами, ако искаш при демонстрацията, може да започнем и без музика. Добре, после да си пуснем. Значи, това, което беше основно, са събрани крака. Бавничко приклякаме назад, ръцете противодействат и изправяме нагоре. Долу издишваме, горе вдишваме. И колко пъти трябваше да се повтори това упражнение? Това се прави поне 20 повторения с събрани крака. 20 повторения, но еднократно, една серия. Еднократно, да. След това може да повторим. В началото е хубаво да се започне с по-маличко, тъй като ще се изморят много бързо хората, които го правят. Най-добре да се направят 2 серии. След което отново да се отворят краката и бавничко да седнем назад. И отново тук, което беше важното, е да сядаме назад, а не с коленете да отиваме напред. Все едно имаме един стол, даже вкъщи имаме и мебели, така че за да се чувстваме по-сигурни, може да си поставим една табуретка отзад или някаква по-стабилна мебел. Да, и се представяме, че сядаме на нея. Сега следващото беше, приклякаме с свити колене, ръцете долу и горе изправяме коляното, балансирайки. Това ангажира вече и мускулите на корема и предната част на бедрото. Приклякаме долу, натоварвайки седалището и бедрата и изправяме горе. Колко пъти това? Това се прави отново поне около 20 повторения. 20 пъти една серия, в по-добър случай 2 серии, така ли? 2 серии, точно така. Значи правиме ги с събрани, с отворени и с коляното. И последното беше приклякаме долу, изправяме горе отново балансирайки, стягайки с другия крак. Редуваме винаги единия и другия крак. Отново приклякаме долу, изправяме горе и това също 20. Ако чувстваме, че можем да продължим, след като сме направили с събрани, с отворени и с коленете, правим още една серия. Ако чувстваме, че имаме силички, може да направим и трета серия. Добре, значи организмът ни подсказва. Сменяйки движенията, ние почиваме, натоварвайки по различен начин тази мускулна група. Днес мисля да работим за външната част на бедрата и ще е долу от лек. Какво правим? Ами първо лягаме, всъщност насам ще се обърнем. Заставаме в една много удобна позиция. Лакът е точно под рамото, длънта долу на пода. Тук важното е да не се отпускаме надолу, хубаво да изправим тялото. От тази позиция... Трябва да е на по-мекичко, така ли? Точно така. Вкъщи на персийския килим може ли? Ами хубаво е да си вземем едно отделце, не на персийски килим, защото ще ни понабълне малко. От тук бавничко отпускаме долу на лакътна опора. Длънта отпред за опора. Краката са свити по ето този начин. Отпускаме единия крак свит под прав ъгъл, точно отпред. От тук бавничко отваряме горе. До тук, докъдето не отпускаме таза назад. И отпускаме назад. Отново поеми въздух, изтегляш горе, издишвайки, отпускаме долу. Сега аз искам само да кажа, че ние в момента сме с маратонки, но ако сте вкъщи, най-добре е да махнете чорапите и обувките и да усещате движенията изцяло. Нас и така правиме поне 20 повторения. И с другия крак после? Не, първо ще направим само с единия крак нещата и после ще направим и с другия. Аз съм за теб, почивам да знаеш. Виждам там на камерата. Значи след като свикнем с тази фаза на движението, започваме да правим малко по-бързичко, само че с по-малка амплитуда, вече не стигайки до тук, както виждаш, малко по-надолу. Така правим отново поне още 20 повторения. След което задържаме крака. Ако сме изморени, отпускаме долу на поза, за да починеме. Ако все още можем да продължим, обтягаме крака в страни, точно в страни. Може да поставим и ръката, за да ни е по-удобно. Сега бавничко повдигаме максимално нагоре, докъдето можем и отпускаме долу. В крайната горна фаза трябва да усещаме едно стягане ето тук. Отново поемаме въздух, издишайки максимално нагоре. Отново правиме 2 серии по една серия по 20 повторения. След като приключим с трите движения, с свит крак бавно нагоре, с по-бързото движение с свит крак и ето това движение, което току-що направихме, свиваме коленете, изправяме се нагоре, хващайки глезените, свиваме с крака, с който сме работили отпред и навеждаме напред, за да разтегнем. Чакай да се техниката аз сам. И просто отпускаме надолу, за да разтегнем и правим цялата серия в другата посока. Ще я направим ли? Не знам, имаме ли? Не. Ами това се прави с другия крак. Това е. Това са 4-те. Сега следващо, нали?
Или това са всичките това 4? са 3 последователни движения, които се изпълняват, след което разтягаме и ги изпълняваме в другата посока. О, чакай, тогава отначало искам да преговорим всяко едно по-отделно. Добре, в същата посока ли сме? Да, тази добре. Значи първо беше така, свиваме на лакътна опора, да. Съвсем удобно трябва да се чувстваме тук. Поставяме крака отпред. За 2 такта нагоре. Среда. Нагоре, среда, бавно и високо крака. Горе вдишваме, да, крака е под прав ъгъл. Не бива да намаляваме ъгъл, под който е свит крака. Да. И не бива да отпускаме таза назад. До тук правим движението. Така. Второто беше малко по-забързания вариант. Горе, но по-ниско. И долу, по-ниско. Да, просто вече не е до тук движението, а е до ето тази линия. Добре, да правят ли се почивки между тези 20-тици? Да, почивките всъщност са... не, между тези 20-тици не се правят почивки. След като свържим с тази по-бързата, ако се чувстваме уморени и имаме вече доста стегнато, усещаме мускулатурата, тогава отпускаме крака и почиваме за момент. Ако чувстваме, че не сме толкова уморени, директно обтягаме крака и първо бавничко нагоре изтегляме максимално. Тук е много важно да не обръщаме коляното, защото ако обърнем коляното, вече работи напред. Да, пръстите са напред. Една много често грешка е тук да се обръща крака. Това вече работи за друга мускулна група, а не това искаме в момента. След като свикнем с това движение, я ми кажи какво стягаме тук и... Тук стягаме външната част на бедрото, също и седалището в ето тази част. Да. Така че отново работиме, както ти казах, в аеробиката движенията не са толкова изолирани. Отпускаме отново крака, изправяме с помощта на двете ръце горе и отново горния крак поставяме отпред, навеждайки надолу, отпускайки тялото, за да разтегнем. Хубаво разтягането се усеща по задната част на бедрата. Мисля, че го усети вече. Добре. Хубаво е, къде трябва да усещаме основно напрягането на мускулите тук, защото аз усещах и от вътрешната страна, например. Това грешка ли е някаква? Значи, основно трябва да се усеща тук. От външната страна, да, седалището също участва при това движение. За вътрешната ще се концентрираме за следващия път. Защо ми се струва, че тук в талията също имаш определено? По принцип тялото е много стабилно. Сега ще ти... Значи, когато повдигаме, естествено тук участват и тези мускули. Така че, де-факто, ние работиме за цялата странична част на тялото. Нормално е да го усещаш и там. Вече, включвайки и вътрешната част на бедрата, става едно доста комплексно натоварване. Принципно правило, когато се работи за външната част, да се работи за вътрешната, когато за предната се работи за задната. Тоест, когато натоварваме едните мускули, натоварваме и противоположните мускули, за да има баланс. Добре, последователността, която ние предлагаме, такава ли трябва да бъде? Първо започваме от дупето, после бедрата. Или може да ги Значи не, по принцип в залата се започва първо от горната част на тялото, т.е. ръце, съответно има откъде се започва, т.е. през ръцете минаваме вече към по-големите мускулни групи и така нататък. Но в случая с тези двете, които сме показали до сега, за дупа и за бедра. Да, значи дупето е една голяма мускулна група, която така много добре и много бързо може да се оформи при по-голямо постоянство. От тук седалището, те са основни общо движения, които ги показахме, това са прикляканията. Тези, които показвам тук, са едни от основните движения за външната част на бедрото и са много удобни, защото самата позиция на тялото е доста стабилна. Има, разбира се, много вариации. Тези обаче така ми се струват най-добри и затова моя избор е точно на тях. Първо дупе, после бедра. Добре. Защо каза, че боси е по-добре? Какво променя това? Защото когато сме боси, не ни ограничава маратонката ходилото. Крака винаги ли трябва да е опънат? Не, има и контрашпиц, в случая обаче е шпиц при това движение. Значи същото нещо може да се направи. Когато какво става? Когато е контрашпиц, просто се работи малко по по-различен начин. Може да го направим и в контра, ако ни е по-удобно, само че движението е малко по-ограничено. До страни. А то по-тежко и по-добро ли е това упражнение? Не бих казал, че е по-тежко и по-добро, просто се прави смяна на формата на ходилото. Тук вече постигаме движение по-нагоре, както забелязваш, и по малко по-различен начин се натоварваме. Значи, виж сега, всяко упражнение по 20 серии, минаваме към следващото, обръщаме другата страна и после пак да пак правиме в едната и в другата посока. 20 повторения по 2 серии. Да, точно така. Ако усещаме, че имаме силички, може да направим и трета серия. И после отиваме да ядем салати. После отиваме да релаксираме.